Добър ден, уважаеми зрители! Неусетно измина времето от втората среща реванш от първия кръг за купата на европейските шампиони по футбол, когато на стадион Народна армия аплодирахме отбора на ЦФК Средец за отличното му представяне срещу полския първенец Рух от Хожов. И ето, че вече се играят 55 секунди от началото на първата среща от втория кръг на стадион Спартак. Търнава играят отборите на Спарта Прага и ЦФК Средец. Веднага искам да ви кажа, този път с червени фланелки, бели гащета и червени чорапи са футболистите на Спарта Прага. Не мога да кажа домакините, след малко ще ви кажа защо. С бели фланелки и червени гащета през първото полувреме ще защитават лявата врата, ще нападат надясно, са българските футболисти. Преди всичко съставите на двата отбора. Но да изчакаме тази първа опасност пред вратата на Вълов. Куклета ще изпълни ъгловия удар в вляво от нашия вратар и изчисти Стоичков. Спарта Прага на вратата с номер 1 Стейскал, 2 Биелик, 3 Врабец, 4 капитанът на отбора Хашек, 5 Билек, 6 Немечек, 7 Чабала, 8 Лавичка, 9 Грига, 10 Скухрави, 11 Куклета. Атака на Билек. Продължава Чабала. И удара на Куклета над гредата. ЦФК Средец с номер 1 на вратата Вълов, 2 Емил Димитров, 3 Иванов, 4 Оруков, 5 Младенов, 6 Янчев, 7 Костадинов, 8 Стоичков, капитан на отбора, 9 Георгиев, 10 Бакалов, 11 Киров. Срещата ръководи съдийска бригада от Съветския съюз, главен съдия Александър Хухряков, помагат му Пьотър Кобичик и Анатолий Попов. Дежурен секретар от УЕФА, Европейската футболна федерация, е известният в миналото съдия от Германската демократична република Адолф Прокоп. Йозеф Ярабински, 45 годишният Ярабински, старши треньор на Спарта Прага. Нашето треньорско ръководство познавате: Димитър Пенев, с помощници Стоил Трънков и Петър Жеков. За малко играта е спряна. Теренът е доста добър, стадионът е чисто футболен, няма лекоатлетическа писта, ефтино построен, добре построен стадион. Струва ми се, че на тревата е Трифон Иванов. Дано да няма контузия. Да, Трифон Иванов е на тревата. Ще получи помощ. А през това време да ви кажа, че има някъде около 10-12 хиляди зрители, може и да са 15, тъй като двата сектора зад вратите са от правостоящи. Не може да се прецени точно колко са зрителите, а общо 18 500 души събира този стадион. Добре би било Трифон Иванов, един от стълбовете в нашата защита, да продължи играта. Ето, това е Йозеф Ярабински, треньорът на Спарта Прага, вече от 4 години. Янчев поема Стоичков в средата на терена. Тръгва мощно Стоичков, въвясно от него беше Ивайло Киров, не му подаде. И възможност за контратака на отбора на Спарта Прага. Веднага искам да ви кажа, цялото разузнаване показва, че Спарта е по-силен отбор от Рух Хожов. В момента футболът в Югословакия е в подем. Националният отбор на тази страна е пред класиране за финалите на Мондиале 90-та. Предстоят на 25-ти следващата сряда
първата и след това още една среща. Първата с отбора на Швейцария в Чехословакия. Ако победи отборът на Чехословакия, ако се наложи на Швейцария, примерно с един гол, ще може да загуби след това в последната си среща, ще може да си позволи да загуби от Португалия с 2. Ако победи с 2 гола като домакин, ще може даже да отстъпи на португалците с 3. Така че някъде към 90% на практика отборът на Чехословакия се е класирал за финалите на световното първенство. Знаете защо матчът не се играе в Прага, а се играе тук, в Търнава, най-малко на 300 км. Беше решението на УЕФА. От Прага трябва да се играе тази среща, тъй като в първия кръг, когато Спарта Прага отстрани Фенер Бахче, шампионът на Турция, с 3-1 в първата среща и 2-1 победа в Турция. Привърженици на отбора на Спарта Прага, които между другото минават за най-лудите и най-невъзпитаните в страната, доказаха го и сега, са възпламенили бомбички. Така че точно поради тази причина не използвам думата домакините, тъй като тук футболистите на Спарта Прага не се чувстват като домакини. Още повече, че има дългогодишно съперничество между местния клуб и бивш шампион на страната Спартак Търнава и Спарта Прага. А що се отнася до тези привърженици на Спарта Прага, те са с жълто-червени шапки на главите си на трибуните, около 500 души са. Пристигнаха вчера, пренощуваха в Братислава, успяха междувременно да разгромят едно заведение, заради което днес в Търнава бяха взети изключителни мерки. Никъде не се сервираше и не се продаваше алкохол, а всички зрители, които влязоха в стадиона, бяха много добре прегледани. Удар беше това на Немечек и веднага трябва да изразя и добрите си думи към вратаря Вълов. В нашия печат по радиото и телевизията доста се каза за тази среща предварително. Говори се достатъчно за отбора на Спарта Прага, но веднага искам да ви кажа, че това е най-популярният отбор в Чехословакия. Създаден е през 1883 година от името Кралски виноград. Преименуван Спарта, Сокол Спарта, за да стигне до сегашния си вид, изчисти Оруков. Спарта е 18 пъти шампион на Чехословакия, 7 пъти носител на купата. Шампион на страната в последните 3 години. 7 национални състезатели играят в отбора. Казвам шампион в последните 3 години, но само тази година прекрачи първия кръг, тъй като преди това бе елиминиран от отборите на Стяла и на Андерлект, още в първия кръг на турнира за купата на шампионите. Тече 10-та минута, Стоичков в дясно. Пресрещна го Врабец. Поне за сега няма състезател от защитата на Спарта, който персонално да се занимава с Стоичков. Може би Врабец ще има тази задача, но едва след като Стоичков покаже умението си да надиграва човек, когато е сам срещу него. Десният ни защитник Емил Димитров ще изпълни. Добре центрира. Там беше Киров, но топката го прехвърли. Отново центриране. Димитров, след като топката прехвърли Трифон Иванов, не игра умело. Аут.
На екрана Емил Димитров. Вярвам, че ще ви бъде интересно да знаете и какво бе настроението в българския отбор. Може би малко по-различно от това, което в момента показа Димитър Пенев. По-голям оптимизъм имаше у нашите състезатели, отколкото от треньорското ръководство. Последната среща на Спарта бе наблюдавана от Петър Жеков и видеооператор. Тогава Спарта победи с 4-0 като гост в неделя отборът на Дечин от трета група в среща от турнира за купата на страната, като не са играли 4 от националите. Сега отборът изглежда значително по-добре, но настроението на българските футболисти наистина бе добро и оптимистично. Скухрави добре го блокира и чисто Трифон Иванов. Билек в атака Биелик. И отново Трифон Иванов се отдайно играе това момче. Върнал се назад Стоичков. Пое топката и сега с нея играе Георгиев. Към Стоичков. Хубаво подаване в дясно е Костадинов. Дали ще го намери Стоичков? И тази контратака на българския отбор в 12-та минута и 20-та секунда, 13-та минута на срещата доведе и до първия гол за българския отбор. Ето и повторението. Виждате Костадинов, но Стоичков от тази позиция умее да отбелязва гол. Някак си твърде правилно тактически заиграха нашите. Приеха борбата в своята половина. И след това ето тази точна контратака доведе до гол. 13-та минута Христо Стоичков и ЦСКА Средец води срещу Спарта Прага с 1-0. Започна да говоря за настроението на нашите футболисти преди срещата, за да ви кажа, че то беше оптимистично. И най-вече защото исках предварително да кажа нещо, за което вече закъснях, но пак ще го споделя с вас. С Стоичков се обзаложихме двамата дали ще отбележи гол в тази среща или не. Той каза, че ще отбележи. Аз казах, че не. Не защото не му вярвам, а за да го амбицирам малко повече. А имах предвид и това, че би трябвало треньорите на Спарта Прага да знаят какво представлява Христо Стоичков и да вземат специални мерки за неговото опазване. Те не направиха това до сега и 100 на 100 вече съжаляват. Георгиев, добре към Костадинов. Костадинов Стоичков. Стоичков отдолу на стрелкова позиция и отново затрудни националния вратар Стейскал. Забавям се малко умишлено, за да ви кажа какъв беше облогът, който имах с Христо Стоичков. За моя радост загубих го. Облогът беше, ако аз загубя, в смисъл, че ако Христо Стоичков отбележи гол, да бъдем на семейен обяд в ресторант Езерото в Панчарево, разбира се без алкохол. А ако той загуби, т.е. ако не отбележи гол, да издържи с мен, да дойде и да издържи с мен до край един симфоничен концерт по мой избор. Така че този път ще трябва да посетим заедно с него ресторант Езерото при първа възможност, може би в зимната пауза. А пък след това за реванш, може би той ще дойде на концерт. Нямаше, според мен, дуспа. Нямаше дуспа, въпреки че Стоичков реагира. Но може би, ако има повторение, ще се види по-добре. Надбяга защитата, вратаря Стейскал. Първо отклони топката вратаря, а после Стоичков падна. Не можем да видим Стейскал, а не бива да бъдем и максималисти при всяко такова положение, да очакваме съдята да отсъди 11 метров наказателен удар. Стоичков изпълни, Георгиев сега центрира, Костадинов изпълни, Георгиев и Стоичков към Стейскал. Първите 15 минути изминаха. Средец води, ЦСКА Средец води срещу Спарта с 1-0. Грига,
Това е голмайсторът на Спарта и на националния отбор. Димитров получи от Георгиев. Янчев играе с кръв в началото, може би при някоя схватка е получил нараняване. Когато ви казах, че има около 500 привърженици на Спарта, пристигнали от Прага. Внимание! Не можа тази топка да достигне до Вълов. Препречи пътя и Младенов. Има около 200-300 привърженици на ЦСКА Средец и на българския футбол и от нашата страна. Този път нямаше организирана екскурзия на бюро Пирин, но както сподели голяма група от 40 на души с мен, организирана частно от асоциация Съобщения. Има доста български знамена на трибуните. Нашите футболисти спонтанно са окуражавани от техните привърженици. И възможност за Костадинов. Не бива така с лека ръка, не бива с така. Можеше всичко да се реши в този момент. Костадинов беше изведен в чудесна позиция. Класика в футбола беше това положение, което се отигра преди малко, а Костадинов не успя да го реализира. Увличат се напред футболистите на Спарта Прага. Те добре са разучили урока, който получи отборът на Рух Хожов на стадион Народна армия и знаят, че тук трябва да хвърлят много повече от себе си, отколкото на реванша в София. Но до голяма степен всичко би завършило, ако Костадинов бе малко по-съсредоточен. Трифон Иванов изчисти. Капитанът Хашек и игра сега. Пребори се Куклета и пак не успя да центрира. В момента на защитата на българския отбор има нещо от маниера на игра на големите отбори. Това плътно покритие, тази преса за собствената половина на съперника не може да се разиграва коня на Спарта, така както се искат на неговите играчи. А този път определено след удара на Лавичка и възможността, която се създаде, имахме щастие. Има в спорта и такова понятие като спортно щастие. Вижте сега как е оставен за момент тук свободна Лавичка. Не беше покрит от Емил Димитров. Дълго ще се тресе тази дясна греда на вратата на Вълов, но топката така и не намери мрежата. Право Вълов. Право и на Трифон Иванов, който беше зад гърба му, покриваше и той и вратата. Хубави повторения ни показват колегите от Братиславската телевизия. Коварен беше ударът на Хашек. И сега отново Стоичков. 3 срещу 2 са нашите футболисти. Костадинов получи. Влиза и Бакалов. Костадинов. След страшен удар на Костадинов. Защо не шутира и преди малко така? Топката срещна пък на пречната греда на вратата на Стейскал. Наблюдаваме доста приятен матч с много емоции. За сега се развива в наша полза. Но при всички случаи искам да припомня думите, които казах в началото.
Явно Спарта Прага не е Рух Хожов. Хашек. Напред към Грига. Атакува Уруков. Димитров. Там поема Билек. И сега Зрабец. Зрабец намери Куклета. Върна се Бакалов. Интересна схема имат да си игра футболистите на Спарта Прага. Те играят само с трима крайни защитници. Може би добре са разбрали начина, по който ЦСКА Средец напада. Че ние нямаме двама изявени нападатели. Стоичков и Костадинов са само изтеглени напред. Това са остриетата ни. Биелик с втори номер, Немечек последен с 6 и Израбец с защита. 5 души има в средата на терена и подчертано двама в нападение. Грига с номер 9 и Коклета с номер 11. Нарушение срещу Ивайло Киров. Димитров изпълнява. Търси Стоичков. Той пропусна топката, но не успя да я достигне. Точно половината от първата част на играта, 22 минути и 30 секунди, изминаха. ЦСКА Средец води срещу Спарта Прага с 1-0. В среща от втория кръг за Купата на европейските шампиони по футбол. Среща, която ви предаваме пряко от стадион Спартак в Търнава. Отсъдено бе нарушение на Ивайло Киро срещу Скухради. Билек. Опасно. Съдята показва аут. Костадинов Стоичков. Намеси се Зрабец. Костадинов беше фаулиран. И сега Стоичков не можеше да достигне тази топка, но все пак направи всичко възможно. От към най-добрите си страни се изявява до този момент капитанът на армейците. Скухради и Трифон Иванов. Не му върви днес на това момче на фона на отличната му и безпогрешна игра в този момент. Вече за втори път е ударен тежичко. Това е Куклета. И поредната възможност за контратака. Започна Ивайло Киро, в тясно е Георгиев. И Ивайло Киро влиза в центъра и Стоичков. До Стоичков стига топката. Отново Георгиев. Янчев. Там е Бакалов. Удар отдалеч. Не играят днес с удари отдалеч армейците. Може би това беше първият такъв опит. Лавичка.
Билек в атака. Отново Билек. Съдята Хохряков. Все още не е показал категорично какво е. Ето го Билек как влиза. Но Билек пада абсолютно сам. Ето го Билек, който влиза с топката. Просто се хлъзна и нямаше нищо, което така да бъде повод за разправи. Но общо взето всяко такова положение в наказателното поле се оспорва от единия или от другия отбор. Това е съвсем ясно. А че имаше нарушение преди това извън наказателното поле, имаше, но не срещу Билек и не в наказателното поле. За топката с Врабец с номер 3 и Билек с номер 5. Известни са с добрите си изпълнения на тези статични положения футболистите на Спарта Прага. Това е единият извод от разузнаването на Петър Жеков на матча срещу Дечин за купата на страната. 3 от головете са били отбелязани от такива статични положения. Вижте каква купчина от играчи е пред Вълов. Жъл картон за Емил Димитров. Това е за нарушаването на стената, излизането напред. И отново Билек е за топката. Много тежък момент, просто потискаш момент. Не можа да изпълни добре Билек, както след това и Чабала да шутира. Слава Богу, разминахме се и с това тежко положение. 28 минута на срещата изтича. Няма да има отдих нито за играчите, нито за всички нас, които сте пред телевизионния екран до края на матча. Няма да се предаде лесно Спарта. За съжаление, ние пропуснахме да я поставим наистина в нокдаун още в 17-та минута, когато Костадинов остана сам срещу вратаря Стейскал. Костадинов е стопката. Димитров. Ивайло Киров се бори там. Армейските футболисти нито за момент не са затворили играта до сега, не са намалили темпото и наистина за това е твърде рано. Не трябва сами да вкарват вълка в кошарата. Няколко секунди просто за успокояване. Посрещна лавичка. Скохрави към Грига и Оруков. Оруков успя да изчисти. Опазен е този състезател Грига в последната среща на националния отбор на Чехословакия от световните квалификации срещу Португалия. 2-1 победа за Чехословакия. Грига отбеляза и двата гола. Бакалов изчисти, отново ъглов удар. Това става в 31-та минута.
Беше се върнал Георгиев, 101 игра и сега Бакалов. Немечек на рискова, назад. Чак до вратаря Стейскал. Трифон Иданов, първа топка. Костадинов. И нарушение срещу Костадинов. Нарушение, замълча съдията, а след това показа обратно нарушение срещу Хашек. Ето го момента, в който има подчертано нарушение срещу Костадинов. Сигнал имаше играта да продължи. А след това вече пък за Хашек. От шампионата на Чехословакия са изиграни 9 кръга. Отбора на Спарта има само една загуба и 2 равни срещи. Начало е на временното класиране с 14 точки пред Банник Острава с 12. Четири отбора от Чехословакия започнаха борбата в турнира за европейските клубни турнири. Сега продължават 2. Спарта Прага и Банник Острава. Отборът играе в турнира за купата на УЕФА днес срещу Динамо Киев. 45 годишния Йозеф Ярабински, треньор на Спарта Прага. През последните 3 години, когато отборът е шампион, е под негово ръководство. А пък в този случай Вълов абсолютно за нищо не може да се вини. Жалко ще бъде само, ако е получил и той някаква контузия. Търнава, градът, в който се играе този матч, се намира на 40 км от Братислава в Словакия и има около 50 000 зрители с известен автомобилостроителен завод тук и с развито селско стопанство. Ако тези, които в момента недоволства срещу вратаря Вълов, бяха видели това повторение, което видяхте вие, уважаеми телевизионни зрители, едва ли биха постъпили така. Ясно се видя, че няма никакво нарушение на Вълов. Билек изпълни. И след удара на Скухрави отново великолепна реакция на Вълов. Дали ще владее Стоичков? Не, изпревари го Биелик. Минути до края на първото полувреме. ЦСК Средец продължава да води срещу Спарта Прага с 1-0. След пропуска на Костадинов за момент отстъпихме преимуществото на футболистите от Спарта. Сега Стоичко в зоната на дясното крило. Идва да му помага и Емил Димитров. Стоичко слиза на центъра. Опитва удар отдалеч. Можеше да комбинира единствено с Георгиев, тъй като
беше изпреварил цялото наше нападение. Можем да бъдем доволни от играта, която наблюдаваме до този момент. И от към емоции, и от към напрежение. Не на последно място, разбира се, и от това, че водим за резултата. Но общо взето СФК Средец играе като зрял отбор, който знае какво иска и как трябва да го постигне. За съжаление бяха проиграни добри възможности. Лавичка ще изпълни прекия свободен удар. Трифон Иванов. Странично хвърляне. Сега Биелик. Нарушение на Костадинов. Костадинов трябва да внимава, тъй като той има един жълт картон от първата среща. И сега при още един жълт картон няма да може да участва в срещата реванш. Така както Новак не играе в отбора на Спарта Прага, след два жълти картона срещу Фенербахче. Киров се е върнал в защита и Емил Димитров. Нарушение срещу Лавичка. Ударът беше добър, но добра бе и реакцията. Никак не е безопасен този Грига. И ако примерно срещу Рух Хожов най-голямо внимание обръщахме предимно и може би само на Въжиха и до някъде на Бонг, то сега в отбора на Спарта Прага повече са играчите, които създават опасности пред вратата на Волов. Костадинов. Странично хвърляне. Шест минути до края на първото полувреме. Хубаво би било резултатът да се запази такъв. Глътка въздух, нови указания по време на почивката. Киров. Там е Бакалов. Сега в ляво Стоичков. В центъра са Костадинов, Георгиев. Стейскал се пласира умело. И Куклета. Пресече го, пресрещна го Янчев. А сега изчисти Иванов.
малко по-добра организация на средата на терена трябва да създадат армейците. Има моменти, в които се бранят хаотично, а натискът на футболистите от Спарта става все по-чувствителен. Костадинов може да изпробва бързината си сега. Срещу него е Немечек. Центрира Костадинов към Бакалов. Куклета. Няма нарушение. Поне такива нарушения до този момент съдията Александър Кухреков не признава. Още не е престанала атаката. Подаване към Дрига. И ударът беше на Билек. Едно отклоняване на топката от нечий крак. Дали наш или чужд, можеше да доведе до големи неприятности. Золов бе затруднен. Янчев, Стоичков в ляво. Добра позиция за Стоичков. Той обича такива позиции. Костадинов малко по-бърз трябваше да бъде. Ако има повторение, може да се каже дали е имало нарушение срещу него или не. Но ако малко по-бърз бе Костадинов, тогава вече нищо не можеше да помогне на Стейскал. Не водя статистика на ъгловите удари пред нашата врата. Едва ли те са най-важното. Важното е, че все още няма попадение в мрежата на Золов. Хашек играе там. Хашек е най-възрастния футболист в отбора на Спарта. Общо взето Спарта е опитен отбор със средна възраст 25 години и няколко месеца на състезателите. Четиридесет и 5 минути от редовното време изтекоха. Сега само съдията Александър Кухреков с добро съдейство, точно съдейство през първото полувреме, без отсъждания, които да фрапират или да направят грешки.
С желание, с старание играе днес Стоичков. Видяхте го как включи просто на по-голяма скорост. Видимо надбяга съперника си, успя да центрира. Неприятното е, че в такива случаи той надбягва и другите наши нападатели. Не се получи при Уруков шпагата и можеше да бъде изпуснат Грига. Но според мен вече е време да чуем съдийския сигнал. Точно 46 минути от началото на матча. Върна се Георгиев. Хашек центрира. Ще получим просто алергия от тия продължения, които дават съдиите. Ето и сега една от големите опасности стана точно в продължението. Още 5 секунди, ще стане 47 минута, ще завърши. Няма основания за толкова голямо продължение. А ето го сигнала. Точно 47 минути и 15 секунди игра. Това полувреме ЦСКА Средец води на стадион Спартак в Търнава срещу Спарта Прага с 1-0. Гол майстор Стоичков в 13-та минута. Ето и повторение на най-интересните моменти. Стоичков, това е 13-та минута. Стоичков получава топката, атакува го Взрабец, не подава в центъра и открива резултата. 13-та минута, 1-0 за ЦСКА Средец. Повторение на този гол. Типично в стила на Стоичков, силен е от тази позиция. Много вратари познават. Спартак в Търнава с една добра възможност за българския отбор. Започна второто полувреме, през което нашите футболисти с бели фанелки, червени гащета и бели чорапи ще нападат наляво на екрана. И двамата треньори, Йозеф Ярабински на Спарта Прага и Димитър Пенев на ЦСКА Средец, верни на принципа, че когато играта върви, промени не трябва да се правят, излизат със същите състави. Ще ви ги припомня: Спарта Прага, Стейскал, Биелик, Врабец, Хашек, Билек, Немечек, Чабала. Отново Костадинов пропусна добра възможност. Грига, Скохрави, Куклета. ЦСКА Средец Зълов, Димитров, Иванов, Уруков, Младенов, Янчев, Костадинов, Стоичков, Георгиев, Бакалов и Киров. Добре синтира в този момент Костадинов, но не успя да довърши тази атака. Защо казвам верни на принципа и двамата треньори, когато играта върви? За нашия треньор е ясно, така или иначе българският отбор води на стадиона в Търнава с 1-0. Голмайстор Стоичков в 13-та минута, като пропусна и една великолепна възможност чрез Костадинов в 17-та минута. А сега, още в началото на второто полувреме и при тези положения на Георгиев и отново на Костадинов. А пък за отбора на Спарта Прага трябва да се признае, че в голяма част от първото полувреме имаше не само териториално надмощие, но и на два пъти застраши твърде много вратата на Зълов. Един път топката среща греда. Впрочем, и ние имахме една греда след удар на Костадинов. Може би на мнозина от вас е направило впечатление този момент от коментара ми през първите 45 минути, когато казах, че някъде към 20-та минута отборът на ЦСКА Средец играе наистина като голям европейски отбор с плътно покритие на съперника
Но не трябва да се забравя, че точно тогава много вдигнаха оборотите футболистите на Спарта Прага и просто успяха да вкарат в нашата половина играчите ни и да затруднят много защитата, сред която блести Трифон Иванов. Силен отбор е Спарта Прага. Добре му противодействаме до този момент. Малко повече трябва да бъдат нашите футболисти настойчиви в атака и малко повече да се раздават в средата на терена, тъй като наситена от петима състезатели на Спарта, средата на терена до този момент общо взето се печели от нашите съперници. Марин Бакалов е стопката. Стоичков през двама не успя да мине. Покрит бе от Немечек. Топката напусна очертанията. Чабала игра не е съсредоточено. Казах и в края на първото полувреме, съдията Александър Хохряков от Съветския съюз не отбелязва такива нарушения. Кръвта, която течеше от челото на Костадин Янчев, поне за момента е спряна. През цялото му чело минава един пластир. Сега ще бъде направена смяна. В игра ще влезе Новак. Новак е с номер 12. И тук моля да ме извините, когато говорих за двата жълти картона в отбора на Спарта Прага. Просто грешка на езика, казах Новак. С два жълти картона и естествено не е включен в отбора е Новотни. Той обаче ще има право да играе в София. Янчев. Киров. Димитров в атаката. Върра на Киров. Костадинов и странично хвърляне. Георгиев ще центрира или ще комбинира с Янчев. Подаде на Янчев. Стоичков. Сега Киров. И опит за удар отдалеч на Ивайло Киров. Тези от вас, които следят спортните колонии на вестниците, може би знаят, че днес футболистите на СФК Средец играят не само за своя клуб, но и за целия български футбол, тъй като ако спечелят една точка даже в този матч от турнира за Купата на европейските шампиони, т.е. от европейски клубен турнир, от сезона 1991 година България ще има право вече да участва в турнира на УЕФА с два отбора, а не както беше тази година само с един. Това става в резултат на събирането на точки от броя на отбелязаните голове. Има специални коефициенти, така че един успех в двобоя срещу Спарта Прага на футболистите от СФК Средец ще донесе успехи за целия български футбол. Куклета изпълни прекия свободен удар. Не застраши Вълов, въпреки че търсиха изненада. Вижте, Билек се засилва да изпълни, разминава се, но и ъгъла там беше вече покрит от вратаря Илия Вълов.
засада. Сега положението е опасно. Грига влезе и след това Вълов се намеси успешно. Ето и повторението. Пропуск направи Куклета. Янчев. Устремен напред Янчев. Атаката и се спуща и Стоичков. Подаване към Стоичков. В центъра вече е и Костадинов. Костадинов получи. Бори се с Врабец. И ъглов удар. Добре организират контратаките си нашите футболисти. Просто на 3 паса и на голяма скорост се преминава от едното наказателно поле до другото. Късо изпълнение, Стоичков, Костадинов. И в крайна сметка вместо ъглов удар се получи странично хвърляне. Киров. Костадинов тръгва. И ето го реванша на Костадинов в 11-та минута. Това е 56-та минута на срещата. Костадинов се реваншира с този великолепен диагонален удар. Вижте как се пребори, просто възползва се от това, че топката се върна от защитник при него. Това беше Скухрави в този момент. Върна се от него и 2-0 за ЦСК Средец. По много неща началото на второто полувреме си прилича с първото. Устремно и много въодушевено започнат играта нашите футболисти. Това е Нодак. Лавичка. Грига върна назад. Сега Хашек. И нарушение срещу Хашек. Сега ще бъде свършена смяна. Лавичка ще напусне играта. И с номер 12 в игра Нодак. Лавичка е подчертан полузащитник, докато Нодак е нападател. Може да се очаква сега да заиграе вече с 3 изтеглени напред нападатели футболистите на Спарта, а не както беше до сега, само с 2, с Грига и Куклета.
Ето го Новак и излезе веднага на ударна позиция. Но сега естествено вече малко по-спокойно се наблюдава този натиск на Спарта Прага. Както и да завърши обаче матча, колкото и оптимисти да бъдем от резултата, ако той при последния съдийски сигнал ни удовлетворява, не трябва да забравяме, че преди срещата реванш за отбора на Спарта Прага не можем да говорим, че предстои сигурна победа и така нататък. Тези суперлативи, които обикновено се употребяват след успех в първата среща, защото наистина ЦСКА Средец срещу себе си има твърд отбор. Бакалов, Стоичко вляво, срещу него е Биелик. Може да е бутнат, но според мен нямаше основание съдията Хохряков да даде 11 метров наказателен удар. Просто вече постигнахме на неговия маниер на отсъждания на тези нарушения. По-твърдичка игра допуска. По-подчертано трябва да бъде нарушението. А изобщо не се подава пък на симулация от страна на тези, които са били фаулирани. Биелик в центъра, Немечек вляво. Добре за нас от страна на Новак. Димитров скочи добре. Киров. Костадинов не успя да овладее двубой с Чабала. И страничното хвърляне е в полза на Спарта. Младенов. Топката даже прехвърли козирката. Ще трябва да се използва резервната топка. Много интересен стадион е този Спартак в Търнава. Вече казаха и добре се вижда от картината, че е чисто футболен. С две ниски трибуни с малки козирки против дъжд на надлъжните страни на игрището и с две стръмни трибуни зад вратите, които са само за правостоящи. Разбира се, ако са по-малко хора, може и да се сяда, но те са на метални конструкции. Общо взето, почти никъде не съм виждал по-евтино построен футболен стадион. Има 2-3 големи паркинга около стадиона. Едва ли би представлявало някакъв проблем да се построи такъв стадион, в който и да е жилищен комплекс, примерно на столицата, или в който и да е град, а не тези големи тежки стадиони от сорта на стадион Васил Левски, които строим и чието трибуни
като по правило в последните години стоят почти винаги празни. Бакалов изчисти. Сега Оруков доизчисти. Янчев. И започна контратаката. Стоичков в дясно, от него Бакалов. В ляво Костадинов. Отличен пас на Стоичков към Костадинов. Влиза Георгиев. Костадинов сам играе. Трябваше да комбинира с Георгиев. Добре се измъкна обаче Стоичков, Костадинов. Но какво ли искаше да направи Емил? Какво ли искаше да направи? Да влезе с топката във вратата. Не може да му разреши една защита да направи такова нещо. Но придоби самочувствие, след като отбеляза гола в 56-та минута. Нападат ли, натискат ли на моменти доста сериозно футболистите от Спарта, но има нещо, което липсва в атаката им. Липсва стройна организация, стихия немалко натискат, докато при нашите контратаки два точни паса вършат значително повече работа. Бакалов. Киров. Стоичков. Уруков. Киров. Засада. Имаше сигнал, че Стоичков е в засада. Това е Хашек. Хашек продължава да атакува. Не рискува Димитър Младенов. – 66-та минута на срещата. ЦФК Средец води срещу Спарта Прага с 2-0. Стоичков и Биелик. През второто полувреме Биелик има задача да се грижи за Стоичков. Георгиев и Стоичков. Сега засада няма да видим как ще си поведе Стоичков. Малко закъсня, трима души го покриха, но за сметка на това пък Бакалов беше свободен, не успя да продре топката към него. Нарушение на Оруков срещу Грига. Трифон Иванов по-бърз от Новак. И още една смяна се подготвя в отбора на Спарта. Не познавам тези състезатели, а не видях дали е изписано, за да ви кажа кой е. Засада на Стоичков. С номер 15 е Сайдъл. Или Крейчик. Томаш Крейчик. На мястото на Куклета с 15 Крейчик.
Стоичков. Откри се Георгиев. Беше избутан. Сега атакува Немечек. Немечек пресреща го Димитър Младенов. Добре Бакалов и след това пък Младенов. Хашек центрира. Ударът беше на Новак. Трябва, разбира се, да очакваме и такива ситуации пред нашата врата. Не може всичко да минава безоблачно. Ние да отбелязваме голове, а даже да не ни атакуват. Георгиев изчисти. Сега Костадинов. Тръгва Стоичков, трябва да му подаде. Забавя се Емил да му подаде. Трябва да се подаде. Ето Стоичков. А пък сега той избърза, тъй като на 2 метра от него камерата не показва, но сега се вижда, беше Марин Бакалов. Сега пък Стоичков не трябваше да избърза. Ето и повторението. Виждате къде е Бакалов. Можеше да подаде, да влезе спокойно, а защитника да остане заангажиран с Стоичков. Аз вече ви казах, 7 национални състезатели от отбора на Чехословакия има в момента на терена. Вратаря Стейскал, Билек, Хашек, Чабала, Немечек, Грига, Скухрави. А в националния отбор е бил и Куклета, който преди малко напусна играта. Билек атакува. Димитров изчисти. Сега Крейчик. Осемнадесет минути до края на срещата. 2-0 за ЦФК Средец. Димитър Пенев продължава да бъде неспокоен. Добър стратег на своя отбор е Димитър Пенев. А добре усеща и съперниците. Явно и той е разбрал. С Спарта трябва да се играе до последния момент. И на терена в Търнава, и на стадион Народна армия. Сега нарушение на Ивайло Киров. Вълов отдолу показа своя рефлекс. Може би трябваше да боксира и тогава всички неприятности биха били по-малко. А ето, че след това събаряне на Трифон Иванов на Грига, ако може да се смята за събаряне, една така леко смехотворна дуспа отсъди съдята Александър Хохрепов. И Билек отбелязва гол. 29-та минута на второто полувреме.
24-та на срещата. Много по-интересно беше да се покаже как бе отсъдена тази дуспа, отколкото как бе реализирана. Нямам възможност естествено да споделя с вас, уважаеми зрители, какво е вашето мнение, но и коментаторът на телевизията от Прага, който стои до мен, се усмихна. За това е интересен футболът, за това го обичаме всички, за тези обрати, които носи, за тези неочаквани, даже и решение на съдиите. Чест прави на арменските футболисти, че не реагираха по никакъв начин към това решение. Трябва да се играе с всички сили. 14 минути до края. Колкото и горещо да бъде пред Вълов, устремът желанието, амбициите не трябва да секнат. Янче за зоната на лявото крило. Атакува го Крейчик. Не се получи добро центриране и сега Билек. С мощна крачка Немечек премина голяма част от игрището. Скухрави. Удар на Немечек. Добре, че не намери топката така както трябва. И вратаря Вълов бе много внимателен. Оруков с глава. Киров, Костадинов. Нарушението бе на Новак. Топка за Костадинов и за Стоичков и Биелик с него. Премина го, но няма сега и да иска на кого да подаде, да центрира. Единствен Бакалов бе там, но в значително по-задна позиция. Поизбориха се нашите футболисти. Ето в момента и Георгиев, и Костадинов, и Стоичков се връщат. Скухрави. Чабала центрира опасно. Нарушение срещу Георгиев. Ще направи смяна и Димитър Пенев. Така както видях, че показва, тъй като то от противната страна на нашия коментаторски пулт, който за първи път в последните 20 години е на терена, точно до флагчето, което показва центъра на игрището от обратната страна на официалните трибуни. Стоичков. Вратарят се искал предугади този ход. Ще излезе Костадинов и на него място с номер 14 Дончо Донев. Разумна смяна, не се вкарва защитник
А има в отбора на пейката Сиди Бачев. И Качаманов може да играе като защитник, но на мястото на Костадинов влиза Донев, който многократно се е включвал в нападението на армейския отбор. Това става в 80-та минута на срещата. Трябва да издържат още 10 минути армейците. Заслужават победата с това, което показаха в срещата днес. Но още веднъж ще кажа, ЦФК Средец днес играе срещу един много силен противник. Противник от класа, каквато смея да твърдя това. Миналата година, когато стигна до полуфинала на европейския турнир, срещна едва в завършващата фаза. Немечек, добре, Уруков, високия Уруков, успя да изчисти. Сега Новак, Чабала, Новак и Билек. Има засада. Своевременно беше вдигнал флага страничния съдия. Това е Грига и Тритон Иванов. Изчисти, но затрудни Волов. В нашия отбор гледам, че се съблече и Витанов. Още една смяна ще направи Димитър Пенев. Тя ще бъде и малко тактическа. Трябва да изчака 1-2 минути, да спечели малко време при тази смяна. Чабала. Грига не успя да реагира. Тежки минути за нашата защита. Сега трябва да направи отборът на ЦФК всичко възможно да изнесе играта малко напред. Или на средата на терена да задържи Стоичков. Трябваше да мине тази топка на Стоичков срещу Биелик. Но струва ми се, че българските футболисти не са толкова свежи. Доста се посъбра, особено на националите. В последно време цикълът сряда-събота е вече за трета седмица. И сега вече нищо не можеше да се направи от страна на Волов след ударът на Новак. Кухрави изравнява. Кухрави изравнява в 84-та минута на матча.
Постигнаха това, към което се стремяха футболистите на Спарта. Хашек отправи топката напред. На средата е Скухрави. Пет минути още. Българският отбор ще трябва да пази този резултат. Центрирането на Бялик затрудни Вълов. А ще излезе Георгиев, на негово място Витанов. Георгиев отново хвърли много сили в този матч. Не можеше да се връща вече, да помага в защита на своите съотборници. Четири минути и 30 секунди до края на редовното време. От нашия отбор само Тонев е напред. Всички други са в полето пред Вълов. Трябва да се изнесе играта. Подаване към Донев. Неточно. И Стоичко се втурна напред. Янчев. Сега Чиров. Бакалов. Киров. Отнемо Крейчик. Удар на Чабала. Не знам дали предусетихте настроението ми някъде към края на първото полувреме и след средата на второто, но общо взето очаквах този натиск от страна на Спарта. Той се получи. Получи се и като резултат. Но ако издържим при това 2-2, което е записано на светлинното табло, може определено да се каже, че футболистите на ЦСКА Средец свършиха работата си, свършиха това, за което бяха дошли тук в Търнава. Разбира се, нещо бе пропуснато. Сега е опасно! Сега е! И ето за този момент на Димитър Младенов, отличен. Просто от гол линията беше извадена топката. Колко много неща се решават с една такава индивидуална изява. От гол линията, когато всичко изглеждаше загубено, топката бе избита. По-малко от 2 минути до края. Мисля, че сега две неща са най-важни. Времето и резултатът, как ще завърши срещата. Равенството означава, че двобоят след 2 седмици на стадион Народна армия ще започне от сряда, но с две големи предимства за нас.
Двата отбелязани гола на чужд терен и домакинството, което винаги е било изключително силен фактор за отбора на ЦСК Средец. Фактор, от който тази вечер не можаха да се възползват пък футболистите на Спарта Прага. Защото няма защо да се заблуждаваме. Съвсем друга би била обстановката и съвсем по друг начин би изглеждал отбора на Спарта Прага на собствения си терен. Уруков спря атаката, не точно, но сега Димитров добре, имаше и сигнал за засада. Сигнал за засада. Тече последната 90-та минута на матча. Спарта Прага, ЦСК Средец 2-2. Не може да достигне Стоичков. Струва ми се, че колкото и да ни се искаше победа на арменците, този резултат не е несправедлив. Можем да съжаляваме само за пропуските, които биха решили двубоя най-вероятно още през първото полувреме. Последен съдийски сигнал на Александър Хохряков. Това завършва и прякото ни предаване от стадион Спартак Търнава. Първа среща от втория кръг за купата на европейските шампиони по футбол между отборите на Спарта Прага, шампион на Чехословакия, и ЦСК Средец, шампион на България 2-2. И нека да се върнем сега към головете в тази среща. Първо полувреме, 13-та минута, Христо Стоичков, 1-0 за ЦСК Средец. А това е 56-та минута. Костадинов добре се промъкна, използва грешка на защитата, отбитата топка от Скухрави се върна у него 2-0. Дуспа отбелязана от Билек в 74-та минута. Дуспа, която обаче аз оспорвам като обсъждане, а повторението на изпълнението на Дуспа не означава почти нищо. И 84-та минута след удар на Новак, Скухрави, ето ударът на Новак, Скухрави успя да изравни резултатът, малко оставен непокрит от Емил Димитров. С това завърша и нашето пряко предаване от Търнава. Коментира Никола Ексеров.